Limagrain Field Seeds България и Яра България представят дигиталното земеделие и Enflex генетика. Ние продължаваме да проследяваме и други полета с колегите от Яра, на които са засяти наши основни хибриди, какъвто е Enflex хибрида LG Ambassador. Основната ни идея е тук, чрез тези дигитални платформи, с които разполагаме, да демонстрираме по един по-различен начин и още веднъж доброто поведение на тези хибриди на полетата. Проследяваме развитието на посевите с рапица в град Вълчедръм, област Монтана. Сравняваме поведението на Enflex хибрида LG Ambassador спрямо не Enflex генетика на поле от приблизително 490 декара. И напомняме, че не напразно LG Ambassador е най-предпочитания хибрид рапица в България за кампания 2023-2024. Това поле е засято на 29 август и може да се види, че в началото на октомври вече имаме така една сравнително добра вегетация и в края на месец октомври вегетацията става все по-силна. Продължаваме да проследяваме развитието на посева през платформата за сателитно наблюдение на Limagrain. Преминаваме последователно през месеците от октомври до април. Можем да видим, че през първите месеци на развитие и двата хибрида очевидно имат добри условия за натрупване на вегетативна маса и стойностите на NDVI индекса са по-скоро в горните граници, с леко предимство за LG Ambassador. Но като цяло и двата хибрида имат оптимални условия за усвояване на наличния свободния азот в почвата. След торенето през месец февруари, вече започваме да виждаме малко по-ясно разликата в индекса на зелената листна маса. Изместваме се към 2 април, вече наближаваме и периода на начало на цъфтеж при рапицата, когато нуждата от азот е все по-голяма и също така имаме много висок индекс на биомасата, т.е. рапицата тук се развива много добре и на практика няма индикации за това да има липси. По-скоро бихме могли да търсим разликите в това кой хибрид как се справя с усвояването на наличния в почвата азот. Здравейте, казвам се Жани и съм софтуерен инженер в Яра. Разработвам мобилното приложение и днес ще ви демонстрирам платформата AdFarm, която служи за ефективното управление на азота. Колегата показа развитието на вегетацията, а аз ще ви покажа сравнение на Enflex генетиката и не Enflex генетиката в степента на усвояване на азот. От наличните карти за усвояване на азот сме се спрели на тази от 4 април, когато рапицата се намира непосредствено преди цъфтеж и можем да видим най-добре степента на усвоен азот. Очевидна е разликата между двата хибрида, като всеки сам може да се ориентира на база на цветовата скала. Накратко, хибрида Enflex показва по-добро средно усвояване на азота в по-голямата част на полето. И все пак нашата платформа показва разлика от 10 кг повече в полза на Enflex хибрида Ambassador. На другото поле наблюдаваме разлика в количеството азот, извлечен от хибрида, защото виждам, че по-голямата част от полето е с по-светли зони и извлечения азот вървя в по-ниски граници. Отчетените средни добиви от полето, което наблюдаваме в това стопанство, са 340 кг от декар, като конкретно добивът на LG Ambassador е 370 кг на декар. Тоест, дори при оптимални условия на средата за сравними хибриди, Enflex рапицата показва по-добра степен на усвояване на азота и съответно по-добри резултати на финала. И това е още едно доказателство, че бъдещето принадлежи на Enflex генетиката.